чуя и тебе. Бягайте, змии, гущери, идва баба Марта! Деца, вие ще мъртувате или как ще викате? Бягайте, змии, гущери, идва баба Марта! Бягайте, змии, гущери, идва баба Марта! Бягайте, змии, гущери! Ето я, идва баба Марта. Не чувам публиката тук, които присъстват всички. 3, 4, бягайте, змии, гущери, моля ви, хайде помагайте да очистим града. 3, 4, всички, бягайте, змии, гущери, жаби. Помогнете да очистим града, да бъде все отново. Да видя там. Свалете дрежките и ги изтупвайте. Господа, там няма да виждате нищо, защото тук ще застане кола. Слезте долу. Няма да виждате нищо. Ще съжалявате, минете отдолу. Долу ще бъде. Долу, минете долу. Вижте, баба Марта! Всяка година ние казваме, че посрещаме баба Марта, а също всяка година тя идва все по-млада и все по-хубава, защото винаги има деца, които да я посрещнат, защото винаги има хора, които Поздравете баба Марта! Поздравете баба Марта, добре дошла! Добре дошла, баба Марта! Добре дошла! Поздравете баба Марта с добре дошла, баба Марта! 4! Добре нещо!